Jag känner en båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en båt. Jag känner en båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en båt som alltid vaktar alla som är här och som ser till att vi blir utan besvär. Det finns ingen takeover som lyckas. Kom ihåg att det är jag som känner en båt. En båt som ingen annan slår. Och hon kan kicka utan att hon får. Hon gör sig av med alla som spammar. Ja, ingen kan slå våran båt. Сигурно си мъци? Ти сигурно си кръг. Да. А не, ти трябва да си кръг. Айде да ходим да хапнем. Ама ти черпиш. Естино е, промоция има. Добре. Здравейте! Бакво само. Ти какво ще ядеш? Ти за мен други. Аз искам и кола и... Дай картоф. Сега. Спили само едно. Добре, едни картофи. Ти птичка ли ще крадиш? Лемите! Да, сега. Една гледа по-добре един круасан, картофите и една вафа за мен. Дай 50. Си, морам. Държа. Какво правиш? О, работя. Четвърти. Аз работим в фирмата на баща ми, съм директор. Много обичам да командвам. Какво точно? Такава си остава, нахална, надута, шамарите се бута. Такава си остава, нахална, надута, направо ще и бия шута. Такава си остава, нахална, надута, със сметки ме набута. Такава си остава, нахална, надута, направо ще и бия шута. Направо ще и бия шута. Почти се наядох. Искам да тръгвам. Ние сме в една мазалка. Ама. Да си забравиш. Аре, този автобус няма ли да дойде? Какво правиш, не става така? Не разбрах, че не става така. Ти не искаш да ме чува. Чак, че ми занимава. Телефон. Да. Окей. Добре. Казахме, че съм си чупил ръката. Аз беше ми ходил. Ужасно. Ми тръгвай. Няма начин. Абе, как си щупил? Абе, чакай. Ей!
Вие помислите за някой. От кой бягаш така? Умата с косматиката. Да, видях и заведението. Защо? Нещо... Крокодил. Кажете, жените не могат да ни разберат нас, мъжете. Вече няма, може да се покажеш. Мъжете можем и сами да се оправим. А срещу мене пие някаква жена. Не беше много стара. Добре, да се. Забрах името. Учу! Ево тук, бе. Големите, ако може! Айде, бе! Какво да направи това? Ужас! Птичка, не се караш! Не, няма да кажа. Знаеш колко скъпно? Филм за това. Дай, какво слава ти това? Не за чистили. Не ли се прави? 200 кило.